Ако имате симптоми като стрелкаща болка по крака или изтръпване на пръстите, тогава потенциално си говорим за дискова херния. Пред мен имам две потенциални дискови хернии. Едната от тези дискови хернии притиска нервно коренче. Когато аз натисна прешените, вижте как излиза балонче от дискът и притиска това коренче тук. Това коренче може да бъде коренче на нервът ишиас, може да бъде коренче на феморалния нерв, може да бъде коренче по цялата дължина на гръбначния стълб. Когато натискам отпред, също се получава леко излизане на дискът. Естествено, не е толкова стряскащо, колкото това тук, което натиска коренчето, но фактически това балонче може да изкочи по цялата дължина на самия диск. От напрежението, което се получава, когато прешлените се приближават един към друг. Това става страшно само когато има слабост в самия диск и той започне да изкача и е близо до коренче. Ако това балонче изкача далече от коренче, вие няма да го усетите. Това също е дискова херния, която просто не създава никакви симптоми.